решихте да присъствате на тази пресконференция? Ами то е очевидно. Ние вчера поискахме оставката на господин Сталев. Аз лично имах голям интерес днес да дойда и лично с ушите си да чуя и да видя какво се случи на тази пресконференция. Затова бяхме тук, както видяхте. Държахме за културно, нито сме го контрирали, нито сме изнасяли нашето си мнение за кога трябва да се свири Дуспа и кога не. Просто искахме в първо лице да видим какво се случва на тази пресконференция и бяхме много любопитни защо отвореното писмо, което ние публикувахме, толкова бързо и спешно предизвика такава реакция. Аз поне не си спомням такъв детайлен отчет до момента да сме виждали от съдийската комисия. Той твърди, че тази е била планирана пресконференция, макар че малко съвпадението е... Аз съм сигурен, но както ние написахме в писмото, нали, съвпаденията са окей, ако е едно. Когато обаче станат 10 съвпадения едно след друго, питайте някой, който се занимава с математика, шанса става вече под процент и т.н. Така че... Промените ли си становището след това, което чухте по някакъв начин? Ами аз чух три неща. Първо, че има Дуспа, което слава Богу, че нали, това не беше оспорено. Второ, че оставка няма, за което съм силно разочарован. И третото, смятам, че и вие това чухте, че всичко е точно всъщност със съдействието с българския футбол. Песента е популярна, от която е тая фраза, така че как да ви кажа, аз излизам от тази пресконференция скандализиран. Не смятам, че нито думите, нито тона, с които бяха казани, отиват на господин Сталев на позицията, на която заема. Всъщност нито една от... Какво ще промени евентуална оставка на шефа на съдията? Ами, ние трябва да търсим по-добро решение. Значи, ние това, което вчера написахме в писмото на клуба е, че явно има някакво тотално разминаване между това, което очакват футболните клубове и това, което очаква съдийската комисия. Те не могат да бъдат самодостатъчни сами за себе си. Те са просто едни участници в футболните мачове в крайна сметка. Ние развиваме футболисти, организираме мачове, поддържаме стадиони, наемаме охрана, полиция и т.н. и в крайна сметка плащаме за съдии. Всички футболни клубове искат само едно нещо – качествено съдийство. Независимо дали е в наш ущърб или против нас, ние искаме хората, като отиват на стадиона, да си мислят какво ще стане на този матч. Нали? Да имат някакво чувство такова на превъзбуда, че отборите се трудят и т.н. Не във Фейсбук постоянно да коментират кой съдия, кой го е купил, на коя бензиностанция е бил посрещнат. Това ние искаме. Но явно няма това разбиране, че тези хора, на които им се плаща от футболните клубове за това, те трябва да доставят услуга. Ние искаме услуга. Както всички искаме да имаме ток, който постоянно да работи, ние така искаме да имаме съдийство, което постоянно работи еднакво за всички. Независимо дали работи за нас или против нас, еднакво за всички. Участвахте ли в срещата преди старта на сезона, за което стана въпрос? Срещата преди старта на сезона, която е била провеждана, аз дори не си спомням, че е имало такава, но не бива да остават очудени защо е бил интерес от футболните клубове такъв, защото очевидно на среща се говори по начина и такива неща, които чуваме днес. Тоест хората имат работа, няма смисъл да ходят да си губят времето да се занимават с новата нормативна уредба, когато после трябва да се гоним по пресконференции и да казваме нали, кой, какво и защо. Вие как се обяснявате различните критерии в съдействието, тъй като в декларацията си говорите и за срещи между собственици, в заведения и т.н. Ами аз си ги обяснявам единствено целенасочено. Вие видяхте, че ние открито казахме какво се е случило преди матча с Черно море, нали, присъствие на охранители, на хора в тунела, когато са излизали футболистите. Аз след това имах даже възможност повече разговарям с колегите. Дори неща, че терена е бил 10-15 минути наводняван преди започването на матча. Видяхте, че на нас това ни коства един футболист до края на шампионата. Това е абсолютно скандално. На техническата конференция, примерно отбора домакин не е казал, че има такива намерения, такива да прави неща. Нашите футболисти не излизат подготвени и се контузват, което е съвсем логично. Така че има много неща, които да се кажат. Проблема с съдиите откъде идва? Съдиите ли са проблем, че са некомпетентни или от по-високо ниво им се нарежда какво да свирят? Ами, ние може тук да седим и да гадаем откъде идва този въпрос, но ние очевидно сме едни от тези, които искат да го поставят така, че той да върви, да се решава по някакъв начин. Аз не искам, пак казах, не искам да влизам в това да коментираме дали е правилно ръката да е прилепнала към тялото или не. Ние коментираме това, което е очевидно. Никой не каза, ощетихме Левски, искаме преиграване на матча. Аз искам матча с Черно море сега да се преиграе. Какво да кажа? Съдийската комисия излиза и дори без да поемат дъх казват 100% Дуспа. Ами,
като е 100%, поне да имаше малко съмнение. Да, Господин Иванов, казахте за охраната в тунела. Нещо има ли проблем с футболистите? Ами, аз доколкото знам по разпоредбите на Футболния съюз, това не е посочено като добра практика и като очакване, че трябва да го правя. Ние със сигурност не го предлагаме като услуга на домакинствата на Левски, така че смятам, че е било ненормално. Казахте във вашата декларация вчера, че една и съща кола, ако те блъсне в различни градове, нещо от сорта беше израза. Смятате ли, че след днешната ви реакция ще почнат да ви блъскат по-често колите? Имате ли такива притеснения и в повече градове, особено в някои? Ами, честно да кажа, този въпрос беше зададен от хора в клуба и то беше дали писмото не е достатъчно или сега в момента е времето да се тряне, но който го е страх от мечки, пък да не ходи от гората. Нали? То е такава ситуацията, но виждате, че не сме ние. Виждате реакциите на Локомотив София, на Арда по повод на съдийството, така че аз не смятам, че и в контекста на тези неща ние сме единствените, които са излезнали с някаква позиция, която е тотално извън контекста на това, което се случва. Така че очаквам нещо такова да се случи, но се надявам да не е. Нашия апел и ние това, което искаме да се случи е футбола да се развива в правилната посока и съдийството да бъде еднакво, честно и коректно за всички. Какво ще правите сега? Какво ще правите от тук нататък? Ами, о Боже, аз ако имам възможност да го направя, още тази вечер ще го направя. Нали, това е по-скоро емоционална реакция в момента, но лекотата и категоричността, с която тези думи бяха изказани, мен само на това ме навява мисълта. Нали, една от причините ние да сме тук е, че телефона ми изгоря в предходните няколко дни от привържениците на Левски да ме питат ние какво правим по въпроса. Футболния съюз трябва да знае, че имат стотици хиляди хора, които не са спали след този матч и те се чувстват ощетени. А какво ще правите сега, след като чухте не на всяка едно от вашите желания? И ще пускате ли среща с Бой Михайлов? Ами какво ще правим? Ние от тук нататък очевидно сега трябва да седнем и да попремислим нещата, но въпреки инвестициите в съдийството на съдийската комисия, очевидно те имат нужда от още помощ и ако сами не могат да се справят, ние ще им осигурим. Тоест, ако трябва ще им наем консултанти, ако трябва ние сами ще организираме обзорно приятелство, предаване на съдийството след всеки кръг, очевидно в дискусията се ражда истината. Как се върши работата ръководството на БФС относно управлението на българския футбол и до кога ще има кредит на доверие от Левски? Ами, ние очевидно вчера казахме неща, които са доста остри като позиция, така че се надяваме добре да бъдат премислени и да има някаква реакция от тази страна, защото пак казвам, в професионалния футбол, поне участието на Футболния съюз, директната му част е свързана с администрирането на съдийството, раздаване на наказания и т.н. Ние искаме честно съдийство, друго нищо не искаме. Някои обаче ще кажат, Дано Левски е един от клубовете, които издигна кандидатурата на Борислав Михайлов. Ами ние тогава сме имали нашите причини да го направим и ние все още смятаме, че господин Михайлов има лостовете и механизмите да повлияе положително върху тези процеси, но може би по някой път и той има нужда помощ отвън, за да се поставят въпросите, за да могат те да се решават. Аз се надявам, че и другите клубове, когато те имат проблеми, и те ще го направят по същия начин. Аз смятам, че няма нищо лошо в това, когато някой вижда проблем, да го поставя, да се обсъжда, вместо това да се крие под дупки и да се опитва да решава нещата по друг начин. Така че смятам, че тая позиция на клуба по-скоро трябва да бъде адмирирана, отколкото да бъде наказана. За Холмар Елофсон? Като казахте вчера. Холмар Елофсон, добър въпрос. За съжаление, неговата контузия наистина е тежка. Той във вторник ще бъде опериран и по всяка вероятност до края на сезона няма да участва. Къде ще го оперирате? В Барселона. А Горанов как? Горанов е вече по преценка на докторите за следващия матч с Ботев, дали ще играе или не. Няма нищо страшно при мен. Ще уважите ли въпроса на колегата за преиграване на матча с ЦСКА? Ами ако тръгнем по този въпрос, те го поставят на тема, очевидно, ако всичките мачове ще ги преиграваме, да ги преиграваме. Макар че какво да кажа, така е. Когато искате да е еднакво за всички, трябва да приемате тези. Това, което ме притесни лично мен от тази пресконференция, че сякаш разследващи органи в момента гонят българското съдийство или по-скоро гонят ръководни фактори в български клубове. Къде ще се решава титлата? В стаички или на терен?
Аз лично много се надявам да е на терена, защото вие правилно отбелязахте, че тая година първенството в момента е доста близко. Има интрига между водещите клубове, които участват, така че аз се надявам за привържениците на футбола ние да създадем това усещане и приятно, че отиват на футболен матч да гледат нещо, което никой не знае какъв ще му бъде изхода. Ние имахме няколко такива матча през сезона, в които има изненади. Искрено се надявам така сезона да завърши с едно позитивно чувство у хората и в крайна сметка да има хора на стадиона, защото ако продължаваме да играем пред 1000 човека, какъв е смисъл от футбола въобще? Казахте, че се надявате